Това е нашият план, нов скоро е направен. Ето както виждате, здравейте YouTube. Значи, ето ни играчите. Вижте. Ето, това е нашият лидер. Така, той е доста силен, играе от една седмица. Това е най-силният ми член на плана. Тя ни води почти винаги към победи. Това съм аз. Ето. Това е едно приятелче. Ето. Това момче играе от 5 дена. И най-слабички е таска. Ето това като цяло е нашият план. Информация. Утре ще вземем плънчки, ще направя клипче номер 2, за да видите как ги бием. И как ще вземем плънички за нашият клан. Ще можем да огребнем нещо с плънички. Ето и статистика. 12 победи, 2 загуби. Използвали сме малко битки. От 14 атаки. Мисля, че е добре. Ако искате, посещайте нашите клипчета, ще правим още. Довиждане!